Добро утро от мен. Казвам се Николай Капитанов и не съм правил видео, не се знае от колко време, дали има седмица. Мисля, че от една седмица не съм правил, но не знам. Не съм сигурен и въобще, честно казано, не ме интересува кога съм го правил видеото. Кога съм правил видео за последно. В това видео искам да кажа, че спирам вече да пускам, да си пускам камерата и да не знам какво говоря. После да го трия видеото. Спирам да го правя това нещо. Правя едно видео, пускам го и ако някой реши да го гледа, добре е дошъл. Ако някой не реши да го гледа, пак добре е дошъл. Всеки решава сам за себе си. Вече спирам да си правя на такъв какъвто не съм. И този, който иска да иска да е с мен, поне с неговото гледане. Споделяне, иначе няма да говоря за коментиране. Може да поговорим. Ако иска и да коментира, ще съм много благодарен. Но все пак, който е истински, ще е с мен, който не е. Здраве да е! Хубав и успешен ден от мен и до скоро!